Имаме 51 наградени служители от дирекцията, като 3 са наградени от административния секретар на МВР, 11 колеги са наградени от министъра на вътрешните работи за заслуги при разкриването на тежки криминални престъпления. Говорим за убийства, въоръжени грабежи и престъпления, свързани с наркотици. Останалите колеги са наградени с моя заповед за постигнати високи резултати в цялостната им дейност. Оценката на дирекцията я дава професионалното и политическото ръководство, но според мен дирекцията стои на едно много добро ниво в страната. Добричката дирекция вече е една от големите дирекции с 8 районни управления. Тази година се възстанови районното управление в Шабла, възстанови се районно управление Албена, както се възстанови оперативно-дежурната част на второ районно. Това всичко стана с съдействието на професионалното и политическото ръководство на Министерството. Задачите, които са поставени пред дирекцията, основните, това са охрана на обществения ред и противодействие на престъпността през цялата година, но особено внимание обръщам на летния туристически сезон, където натвареността е доста голяма на наша територия. Имаме незает щат, но се вървят конкурси за назначаването на нови колеги, така че се надявам скоро по-голямата част от незаетия щат да бъде зает. Както и се надявам, имам и така замисъл да се създаде структура, която ще изпълнява специфични задачи по охрана на обществения ред и борба с престъпността, но това е на един ранен етап още така на планирането. Резултатите наистина са много добри последните месеци. Разкрити бяха, както казах, тежки престъпления, както имаме много добри постижения и в борбата с престъпления, свързани с наркотичните вещества. Справяме се към момента. Винаги може и повече. Повече колеги, повече техника, повече модерно снаряжение. Но на този етап положението е това.